Днес ще къстъмайзна 3 фигурки на Криската, но ще го правим. Аз съм малко без думи. Мистериозно колело ще реши съдбата на една от тия фигурки и после ще я подаря на Криската. Има 10 опции да измъчим тази фигурка. Ще завъртя мистериозното колело 3 пъти и да видим какво ще се случи на тази фигурка. Имам супер бесни идеи как да направя тия фигурки. Нямам търпение да започваме. Айде! Гледай до края това видео, за да разбереш как и ти можеш да спечелиш някои от тези фигурки. Ето ги трите бухалчета, които ще модифицираме днес. Започвам с ето юнак. Тя ще стане едно такова бясно лилаво, като на Криската, само че с моя твист и едно златно да го подчертая да стане избухливо. Може да не ви изглежда като друг цвят, но всъщност това е перлено лилаво, което е мега специално и е много рядко. Така че ще видите накрая как ще стане. Delicious! Yeah! Виждате ли искрите в очите на бухала? Това е. Значи работата върви добре. Правим финална ръка. Тя стана в едно бясно лилаво, което малко напомня за старите филми с дрифт с колите, защото това лилаво е едно такова японско, примерно. Най-бясното до сега. С вкус на старата фигурка, но нов прочит. Сега остава да добавя ни хубави малки златни деталчета и да е готова. И така, приятелчета, ето я жертвената птица. Ще трябва да я модифицираме така, че да постреснем Криската. Малко да се почувства и той застрашен, че няма да изкара някаква яка фигурка от тази работа. Сега трябва да завъртя едно колелце да ни каже какво точно ще й причиним на фигурката. И така, първата ни присъда е... да надраскам цялата фигурка по някакви ужасяващи начини. Перфектно! Сив маркер. Я да го изрусим, да стане на стъпки. Бухала да е гол през цялото време, ще настине. Затова ще му направим едни хубави гащи. Просто малко така разнообразни черти ще спомогнат този дизайн да запее. Продължаваме напред с втората фигурка. Тя ще бъде естествено, за да е част от останалата колекция, абсолютно златна. Разредителче. Go! Като ангелче е с тия криле. Долетяхме от небесата с чисто златната бухалска фигурка. Ето я. Направо ме заслепява, едва ме я виждам. Толкова е изкряща. Малко детайли и е готова и тя. Да започваме! Време е за етаж 2. Второто мъчение. Завъртам колелото. Безразборно мацане с боя. Любимото ми. Аз много обичам да мацам с боя. Предполагам, вие също. Затова обичаме да го гледаме как се случва. Айде, да го боядисваме. Тук съм донесъл арсенал от цветове и инструменти, с които да променим облика на това животниче. Сега ще ви покажа една стара, забравена от времето техника. Първо, ще ползваме шампуан от синя боя. Лекичко така. След това ето този инструмент, с който ще раздвижи тази боя по неописуеми начини. Останах без въздух. Я гледайте какъв контраст, какво нещо. Естествено обаче мисля, че му трябва малко щипка червено. Така леко ще го парфюмираме с червенкото. Стана малко зловещ. Направо си стана доста зловещ. Затова как лекуваме зловещото? С още синьо, разбира се. И естествено
трябва да му извиним зъбите, нали така? Трябва да се погрижим, всичко да е наред. Така, пораздвижихме нещата. Ето го. Отцветен, приготвен, с късмет. За третата се вдъхнових от коментарите и ме изкефи много идеята да бъде космическа, така че ще се опитам да постигна този ефект с ето това малко създанице. В случая това ще ми е само основата. Така че не си кажете, гледай какъв цвят. Спокойно. Вярвайте в процеса, както се казва. Ще станат нещата. Това направо някои бих казали, че е кафял. Но вие не им вярвайте. Това е особено розово, ще го наречем. Или магическо лилаво. Това е цвета. Я гледайте какво става. Единственото е, че няма да успя да го повторя. И вселенската фигурка на Криската. Космос, звезди, планети, всичко е в нея. Само още малко детайли и ще стане перфектна. Hey, stand up guy on 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay? Cause baby... Вадя си аз пак магическото колело и слушаме съдбата какво е приготвила за този бухъл. Така, пускаме. Ще трябва да му направя малка операцийка. И така, ще започна работа и ще се видим след като съм я приключил, окей? Ето какво получихме с доктор Рок Були. Не сте ли мислили също като мен, че бухъл от животните, които наистина би им отивало да са еднорози? И след като ни остана резервна част от крилото, айде да видим само как ще го закрепя. Измисли го! Ето го, инструмента. Това се нарича гафер. С това се лепят тръби, кабели. И еднорози се раждат благодарение на гафера. И я гледайте какво става. Лорда на всички бухали. Малко му скрихме очичките, но този бухъл е прекалено съвършен за нашия свят. Това мисля, че е най-великата ми творба до момента. Наричам го всевиждащият бухъл. След като го прибрахме в тази кутия, вече е завършен продукт. Съвършенният завършен продукт. Нямам търпение да видя Криската как ще реагира на него. Криската дойде. Време е да му покажа шедьовърът. Това, което толкова време ми отне, толкова старание, че даже си обръснах главата от зор. Криска, заповядай. Ела да видиш какво се случва в кухнята на Sunday Habit. Благодаря, че ме поканихте в кухнята на Sunday Habit. Нямам търпение да видя какво са ми приготвили. Така. Такива мистериозни неща винаги малко ме е страх. Ето тук първо зрителите могат в момента да още нищо не виждам, да. И така, Криска, заповядай, човек, когато си готов. Добре, колко време си го правил? Може би отне 4 дни или 5. 5 дни в това. Значи трябва да е нещо брутално. Аз пах тук, живях тук. Чак ме е страх да го погледна, че ако не ми хареса, какво правим тогава? Как няма да ти хареса, човек? Сигурен съм, че това е топ дизайн. Аре, взимаме 3, 2, 1. Нека погледнем къстъмайзнатата Тя е и еднорог, всъщност. Виждам стара. Кефилите? Мяза малко на някаква мокра гарга. Ама виждам старанието, да. Старал си се да му отрежеш и крилата на бухала. Оцененият труд значи всичко на този свят. Това ако ме гледа в стаята ми, ще ме е страх да влезна вътре. Моля ти се то. Аз знам, че си супер талантлив, знам какви неща рисуваш и правиш. Това е някакъв пранк, аз съм убеден, нали? Добре, Криска, да, просто си казах, айде, един пък да стане малко по-така. За момент ми спря сърцето, викам това ли направи. Ти ще го запазиш този? Да, ще го запаза, тук някъде да не се вижда толкова. Има ли друго или да си хода разочарован? Има друго, разбира се. Има 3 неща, които тук ще ги наредя. Да се надяваме, че тя ще ти хареса малко повече. Добре, започваме с първата. 3, 2, 1! Това е злато. Златно с лилаво. С лилав металик.
точно това щях да кажа, това е направо виж пилотаж тук. Металик, все носи тунингол, някоя спортна кола, в случая моя уникален бухал. Спортния бухал, това е спортния бухал. Това е уникално, човек, това много ме кефи между другото. Значи златното с лилавото е брутална комбинация. Не знам дали си ме проучил, защото това ми е една от любимите комбинации. Естествено, трябва да ти е по сърце. Взимаме следващото. 3, 2, 1! Това е цяло златен бухал, изцяло златен бухал. Оскар бухала. Това в истинско злато ли си? Да, как това е 24 карата най-чисто качество. Мале, това много ме кефи между другото. Не знам кое ме кефи повече, човек. Уникални са, и двете са уникални. Това са Limited Edition. Това му викам Limited Edition. Брутални са. Това е Оскара на бухалите. Така. Това е брутално. Как при бухалите. Знаех си, че си приготвил нещо уникално. Как всъщност да се докопате до тия фигурки? Кажи, че нямам търпение. Искам и аз да разбера. Супер просто е. Една от тези фигурки ще я получи просто човек, който се е абонирал за канала на Sunday Habit, хареса това видео и оставя едно малко хубаво симпатично коментарче. Отдолу. А останалите две е много просто. Поръчайте си фигурката на Криската от сайта на Sunday Habit и двама късметли от вас ще я получат. На случайен принцип. Какъвто ви е късмет. Трябва да побързате да си поръчате от сайта в Sunday Habit, защото освен, че тези са супер лимитирани фигурки, вече са останали съвсем малко количества налични. И остана последната версия. Добре. Която ми отне малко повече време. Добре, взимаме и последната версия. 3, 2, 1! Я да погледнем. Това е нощен бухал. Това е космически бухал. Може да го извадиш от кутията, за да се види малко по-добре цвета, че отразява. Чакай, това искам да го видя. Аз много харесвам, освен изкрящо златно или лаво, обичам много тъмно. Всичките ми почти дрехи, които нося, са тъмни. Аз съм се вдъхновил от гардероба ти, от вкуса ти, затова са пипнати точно така. Като го извадиме. Човек, това е брутално. С галактиките, с това верно са галактики, това е... Не знам как да реагирам, как си го измислил това. Хора, погледнете. Това са колко са безкрайни звезди, за всичките безкрайни фенове, които гледат, благодарение на които всичко това е възможно, заради вас благодаря ви. Благодарим ви. Всеки един от вас, който гледа, има звездичка тук. Аз да ти кажа, много се забавлявах, даже вече започвам да намирам и чара в тази фигурка. Благодаря. Харесвам, да си я взема, другите са уникални, няма какво да кажа. Благодаря ти за супер готин експириенс. Винаги, Криска. Много готино беше.